Бъди рок! Здравейте, скъпи приятели! Аз съм Звезди Кирмичиев, Алекс Лазаров, Камен Граховски, Денис Ризов. Ние сме част от огромния проект за трибюта на Бон Скот, който ще направим на 6 август на Варна Рок Адвенчър. Този път, освен детската онкология, ще подкрепим и Дом майка и дете. Благотворително ще бъдем там. Надявам, че всички вие ще дойдете по някакъв начин да помогнете за това благородно дело, което момчетата от Варна Рок Адвенчър ще направят тази година. Заповядайте, ще бъде страхотно. Ние ще бъдем хедлайнери на така наречената трибют вечер. Така че, ако сте там всички, ние ще се разцепим заради вас. Благодарим! Чао, рака!